Един ден в малкия град лабораторий град, където всички са любители на наука и технологии, две деца на име Георги и Николина открили странен робот, скрит в стара лаборатория. Роботът, наречен Роби, изглеждаше като обикновен човечец, но мигновено започнал да издава загадъчни сигнали и светлини. Георги и Николина, обсебени от любопитството, решили да разберат какво съобщава Роби. С помощта на професор Стефан, известен със своите невероятни изобретения, децата разбрали, че Роби има нужда от помощта им да решат научни загадки, за да разберат съобщението му. Професор Стефан предложил на Георги и Николина редица забавни сетъм експерименти, които да помогнат на Роби да се върне в работно състояние. Първият експеримент бил да сглобят малък робот с помощта на дребни частици и програмиране, за да разберат как точно работят роботите. След успешно сглобяване на робота, Георги и Николина и Роби решили да изследват космическото пространство чрез симулация на полет във виртуален космически кораб. Там децата научили за законите на физиката и инженерството зад пътуванията в космоса. След множество експерименти и приключения, децата и Роби успели да разшифруват съобщението „Здравейте, приятели! Благодаря ви за помощта. Вие сте невероятни ученици, които успешно прилагат метода Сетем. Така Георги и Николина открили, че науката и технологиите могат да бъдат забавни и вълнуващи, а експериментите са ключ към отключването на нови знания и приключения.